Здравей, аз съм Дими. Аз съм Цвети. Заедно създадохме Lead by Design – пространство, в което хората откриват своята автентична сила като лидери. И започват да водят не по модел, а по своя вътрешен дизайн. И двете години наред работим с хора, които са постигнали много, но усещат, че нещо липсва. Лекота, яснота и онова усещане, че си на своето място. Lead by Design е метод, който ти помага да опознаеш себе си и да водиш точно от това място, без напрежение и очаквания. Затова те каним на нашия безплатен уебинар. Заедно ще създадем пространство, където да опознаеш своя автентичен стил. Ще споделим и практични стъпки за повече яснота и баланс. Ще ти покажем как работи метода и ще се увериш, че познаването на твоя дизайн ти носи по-голяма лекота да случваш промените, които са ти нужни. Всички присъстващи на уебинара ще получат специална отстъпка за курса Лидерство по твой дизайн, който започва на 23 октомври. А един от вас ще спечели подарък, индивидуална сесия с нас двете по негова лична тема или професионално предизвикателство. Очакваме те!